Да, няма никой вкъщи. Нито майка ми, нито баща ми. Най-накрая мога да си пусна телевизия. Цяло като се прибереше, пък тръгва да гледа новини. И че ми писнах. Да, пускам го. Какво казвам? Ти си мислиш, че аз не да чувам от другата стая, какво ми говориш ли? Никаква телевизия няма да се пуска. Искам да гледам новини. Добре де, таман се прибрах и в момента, в който се прибрах и ти ми проваляш всичко. Значи таман се прибрах, таман седнах и като тръгна да включа телевизора и ти проваляш всичко. Мен това не ме интересува, разбираш? Мен това не ме интересува. Няма ми се правиш тук на някакъв шеф вкъщи. Аз решавам какво ще гледам вкъщи. Новини. Преди да ми искаш да пускаш телевизия, ти имаш да учиш. Ходил ли си днеска на тренировка? Имаш да учиш, ти казах. Какво направи днеска? Прибра се, седна, наплюска се, то се личи, че са наплюска, гледа как са надул, като някой няма да казвам аз като какво. Наяви се, седна и тръгна да гледаш телевизия. Айде, моля те, ставай, махай се. Айде, изчездай. Какво учени, бе? Аз съм отличник, ти май забравяш. Няма да уча днес. Ходил съм и на тренировка и съм си научил всичко. Няма да искам да си гледам телевизия. То пък какво толкова интересно има по тази телевизия? От 5 години се разправя как имало някакъв вирус с някаква корона и някакви избори там да гласуваме. Защо мен това не ме интересува. Аз искам да си гледам моето. Ти на мен то няма да ме държиш. Разбираш, на мен то няма да ме държиш, момченце. След това вирус, след това корона умори половината свят. А ти тука седиш и ми гледаш, какво ще гледаш? Айде кажи ми, какво ще гледаш? Някакви простоти. Аз искам да гледам моето си. Искам да седна и като се подредя, да гледам моето си. Добре, не почвай пак. Няма да ми четеш лекции днеска. Не, ще ти чета лекции. И казвам, че няма да се гледа тая телевизия, която ти искаш, твоя филм. Аз съм по-голям от тебе. Аз решавам. Аз съм шефа в тая къща. Аз изкарвам парите. Аз се грижа за семейство. Затова мен ще слушаш. Разбираш какво ти благодаря? И друго, което искам да ти кажа. Не си се променил изобщо. Същия двойкаджия, същия нехайник, не мога да кажа тази дума. Не мога. Дразниш му, честно ти казвам. Дразниш му. То хората са го казали. Каквото си последиш, но ти ще легнеш. И каквото сам си направиш, нищо, никой не може да го направи. Добре ли? Край. Казах какво ще става. Айде, дай ми дистанционното да те вия. Айде! Здравейте, приятели! Края на видеото реших да ви кажа няколко неща. Първо, на 21 март, вярно, че обещах, че казах, че ще има видео в YouTube и да очаквате. Но тогава не бяхме готови и никой не искаше да снима видео. Ще се реваншираме. Сега с това видео ще има и други видеа, може би в събота, в неделя ще видим. Също така, да отидете в моя Instagram профил, Никола Ружев, и да видите как ще пускам видеа с един мой приятел с самозащита. Също така в TikTok Ники и Иван Self Defense, както ви го казвам, така се пише в TikTok. Пак Self Defense. То е ясно, че е за самозащита. Така че ще правим и още луди неща заедно. А вие останете с нас. А сега, чао!